Уважаеми дами и господа, относно записа всички права са под мой контрол, относно златните листи А4 формат в злато, моето знание по начина, по който се обяснявам от международните медии 32 години, да не сте платили на територията на България, няма никакво дело, те си носят отговорност държавните служители, така. Ако върнем датите назад, а са правиме, как да кажа, ще кажа нормалните, толкова ли трибунали сте станали за всяко нещо? Всяко нещо, което съм видял по телевизията, няма мини номер. Първо, това, че не сте платили космическия сигнал на територията на България, на държавно ниво има какво, и на телекомите, това са проблеми между бизнесмените, това не ме интересува, между собствените на телекоми, точно така на територията на България, телевизионните кули, всичко, както, а за държавата мен това не ме интересува. Космите, как е пропуснал това нещо, мен не ме интересува. Просто ще бъде платено от държавата и от телекомите. От тези парите мен не ме интересува това. Мое средство зад колисно да се ползвате и така, за всяко нещо няма как да ми номер. Това, което мога да коментирам, отделно, за наследство нищо няма получите, бе. С канадеца имате проблем с листото. Това е. Български листа, това е. Да използвате златните листа от образователната система на територията на Таланта, на Добрич, на София, нямаме и номер. Какви принципи имате? Принцип е, че държавата не е гарантирана нито един от 2016 година главата. 3 метра и половина. Ами от 2008 година гарантирали сте главата на абсолютно всеки. Не за всяко нещо. За турмоза. По изкуствен начин. Това е. Някой гарантирал ли това нещо? Втори човек няма. Двама човека някой гарантирал ли това нещо? Питам съвсем сериозно. Аз нямам нищо общо с никаква. Аз мога ви кажа, че се въртяха интриги на територията на София с токови удари и така нататък, и така нататък в цяла София се градеше това нещо извън София. Това е 3-4 години беше това нещо. Докато се водяха комисиите и така нататък, не знам кой не е правил ремонтите. Това е. Да изнудвате един човек относно лични разговори, обща статистика по смене, спрямо кой сте чули, би по-нормално, бе. Какво ма следите там, дето не ви трябва работа, пък там, дето няма, по принцип, нищо не е вярно, по принцип. Принципът ми е следния, личните разговори на един човек, какво се следят за нещо нормално, спрямо да съдите за нещо, което не е направено, което е трябва да се направи. Аз не мога да изнудвате един човек да казва всяко нещо, да му се смеете. Това е. Няма да ме правите престъпи, това аз нямам криминално досие. Това е под въпрос от здравеопазването. Това е. В ООН, не в Нью-Йорк. Това е, аз защо не съм решител на българите. Защото явно нещо е станало подразнено. Да удрате слушалката по този начин, но се извинявам, нямам и номер. Малко да ми излезе въздуха, ама тук има кислород в мозъка. Какво мога ви кажа за пречерняване от 99-та година? Масови случаи. Аз съм добре, не се преснявайте. Зразка с мълчат. Това е. Това е, което мога да кажа. Златните листа спрямо ситуацията в образователната банка на личната карта, но се извинявам, няма как да ми и номер. Просто използвате вашите средства и си предавате важности или приказвате общи приказки. Това, което мога да кажа. Помня, не помня, аз нямам нищо общо с никой. Това е сън, учите да спреглътате гордостта си, както аз цял живот съм, казвам директно, лишение. Лишение какво означава? Че не мога да харча повече от това, което имам в джоба. Това е. Заразата мен ме интересува. Относно наглостта ви, така е. Да целите, не се преснявате, целете колкото си искате, просто пак по същия начин. Аз съм един от мултимилионерите в Нью-Йорк, дистанционно. Това е. Да, мога ви кажа основните им човешки права какви са. От покроите от Страсбург, от Франция зависи това нещо, без да наглетявате напрежение от 2017 година, като съм търпял като идиот. Да ви кажа в Страсбург на какво съм бил свидетел. Ми бях нарочно настрани, хората се усетиха по поведение на държава. Така 2017 година, в Италия беше също, 2019, точно така изобщо ме интересува, 2015-2016 в Англия, точно така изобщо ме интересува. Относно във Франция, така, има разказ, аз съм с възрастово мислене от малък. Затова съм мълча.
отделно в Сърбия, в Австрия, в Германия, нямаме и номер на виновните, които кой по-малък и по-голям, той номер нямаме и слабшкия къл, пак нямаме и това нещо. Да сравнявате по този начин, нямаме и номера спрямо, че не може да лъжите, бе. Международна медия, Нью Йорк, нулева медия, това е. Нью Йорк, запомнете го това нещо, бъдете въртете интриги с... Да им излезе въздух от устата, сега се сетих просто. Сега сетих, но никога не е късно. Това е. Въздуха да ми излезе. Това е. Това е, което мога да кажа. Мнението е така. С 350, 450 долара да почнем от 1997 година. Да оказвам това нещо. Ми доста неудобно. Сега да не почнем нещо отпреди. Ми явно... Аз и малък да съм бил, какво да кажа сега? Мен какво ме интересува? То се личи, че... Много ма целихте в мозъка, бе. Дистанционно. И какво правим сега? Май аз си изкарам кислородния въздух от вътрешността и не се преснявайте. А, какво да кажа сега? Даже въображаемото си съжили по-съзнато. Мога ви кажа всичко, каквото ми дошло в мозъка. Сега имам причерняване, Томсън, точно така Томсън, причерняване. Малка почивка сега. Сега ще ви кажа какво означава тренинг. Де факто, седно, че съм на Антарктида. За Петров. За него, защото никой не му помогна. Това е там в Еверест, дето умре. Е, така се изразявам. Никой не му помогна. Това е. Аз знаех, че ще стане още по-лошо. Ма ви чакте малко, един диабетик, с така катастрофа, какво да кажа? Без... Не мога да кажеш нищо. Това е. Така е, за господин Петров, за Еверест е това. Някой търсил ли ме? Ами явно съм един от специалистите, експерти, професионалистите, експерти в пътна безопасност. Какво помните? Какво помните ли, бе? Какво помните, че са умрели много хора, дето имате големи усти, бе? Сега нещо стана неудобно по 100, на 175% шоп. Какво помните, бе? Какво помните? Знаеш колко хора са умрели от това нещо? Томсън, това е нормално. Някой бях военен, някъде горе във Витоша, червен кръст, какво да кажем? Аз си носа кръстен, се представяте, 175 години си носа кръст. Сам. Така. Какво помните? Това е за някои хора, които не знаят по какъв начин да се изразяват. Това е по-неинтелигентен начин, но се извинявам. Това, което мога да кажа, да взимате апаратура чужда, така на това, какво ще кажете? Всички ли ще имат след? Няма да се видим. Това е. За това аз го правя обаче. Бяхте ли какво означава сини очи? На сибирски тигър. На българин. Как ми светаха очите в момента? Се представяте, даже има топлинна енергия тук. Какво ще кажете? Зад гърба ми никой няма право да използва военна полиция и полиция зад гърба ми. Както Държавна агенция за национална сигурност също и да ме плаща и да заплаща. Ясно ли? Последните 5 години. Не съм заплашал, никой ви не мога да заплащате, 175 години ще живея, така е. Това е, спреглътнете от гордостта си. Това е. Какъв е принципът? Дистанционно е така, иначе ще замесят много убийства. Образователно назад, това е.